пробите на тримата шуменци за коронавирус са отрицателни. Това съобщиха от Министерство на здравеопазването. Припомняме, че те се завърнаха от регион Ломбардия в Италия и бяха хоспитализирани. Във Военно-медицинската академия в София към момента са настанени 14 души. Четирима от тях са чужди граждани – японец, португалец, италианец и египтянин. Останалите 10 души са български граждани, които са били свързани с рискови дестинации, най-вече Италия. Хората са с зачервено гърло и кашлица, а двама-трима от тях – с пневмонии. 20-те деца, които се завърнаха от Италия с правителствения самолет с нощи, са добре, те не проявяват каквито и да било симптоми на болестта. Областен кризисен щаб свиква на 27 февруари областният управител на Шумен, професор Стефан Желев. Ще бъде обсъждана текущата епидемична обстановка и изпълнението на дейностите и мерките, които се предприемат по отношение предотвратяване разпространението на заболяването коронавирус COVID-19. Заседанието започва в 14 часа в зала 2 на областната администрация в Шумен. Пациентски организации у нас настояват болничен за така наречената доброволна карантина на граждани със съмнение за вероятна зараза с коронавирус да се изплаща. Разбира се, че трябва да има болничен, защото човек използва отпуската си за отдихане, за да стои по принуда затворен вкъщи, за да и то в полза на цялото общество, за да не инфектира други хора, в случай, че се окаже, че инфектират. Така че въобще няма какво да коментираме. Отпуска, платена, неплатена, това не е отпуск по желание, в който човек е отишъл на курорт, а човек, който дава така отдава дължимото на обществото, човек с гражданска позиция, който щади цялото ни общество, като две седмици се стои в къщи, за да не разпространява една евентуална инфекция. Настоява се правителството да организира среща на работодатели, представители на НОИ, НЗОК, лекари, за да намерят адекватен механизъм, чрез който държавата да поеме разходите и да обезщетява тези хора. Слабата нишка е, че за коронавируса се мисли едва когато кризата настана, и тя реално настана в държави съвсем близо до България, каквато е Италия, Северна Италия, където около 14 февруари вероятно много българи са били в този регион. Знаете, традиционно това е една от близките, достъпните дестинации, така че аз лично дано да съм лош пророк, но очаквам съвсем скоро и тук да имаме потвърден случай. Според експерти, Кодексът за социално осигуряване дава възможност за ползване на болничен лист за така наречената карантина. Нормативната уредба гарантира осигурените българи да могат да ползват болнични за карантина и това няма да натовари социалната система. Общо практикуващите лекари имат право да издават такъв първичен болничен лист за 14 дни, т.е. за срока, в който се налага карантината. Когато сме закупили пакетно пътуване от туроператор, имаме право да си получим парите обратно. Това може да стане, ако в мястото на дестинацията, до която ще пътуваме, възникнат такива непредвидени обстоятелства, както в случая с коронавируса, безспорно са налице. Това каза председателят на Комисията за защита на потребителите Димитър Маргаритов в една от националните телевизии. Той добави, че прекратяването на договора може да стане и непосредствено до стартиране на пътуването. Стига към този момент въпросните обстоятелства да съществуват. Маргаритов уточни още, че туристите няма да имат право на допълнително обезщетение за анулираните пакети. При индивидуално организираните пътувания пък правата ще зависят от конкретните предварително направени уговорки. От 1 март до 29 юли ще бъде изцяло прекъснато движението на влаковете, които преминават в участъка от подбалканската железопътна линия между гарите Карлово и Антон. Причината за въведените промени е мащабни ремонтни дейности по ЖП тунела Козница. През посочения период от началото на март до 29 юли няма да се движат и нощните бързи влакове, които пътуват през подбалканската железопътна линия по направлението София-Варна през Карлово. Всички влакове, които преминават в участъка, ще се движат по маршрута София, Антон, София и Бургас, Карлово, Бургас. За пътниците от тези влакове ще бъде осигурен и превоз с автобуси в участъка на извършваните ремонтни дейности между гарите Карлово и Антон. За пътническите влакове по направлението София, Копривщица, София ще бъдат осигурени автобуси в участъка между гарите Антон и Копривщица, съобщават от БДЖ.
3000 пътни карти ще бъдат раздадени на водачите в Шуменско. На тях са отбелязани местата в областта и града, на които са възникнали тежки пътно-транспортни произшествия и къде са потенциално опасните улици. В град Шумен са отбелязани кръстовищата с два блъснати автомобила, син и червен, където са настъпили тежки пътно-транспортни произшествия, а с червена ивица уличната мрежа, където са местата, участъците с повишена опасност от настъпване на тежки пътно-транспортни произшествия. През 2019 година в Шуменско са регистрирани 895 катастрофи, с 146 повече от 2018 година, които са ранени 175 и са загинали 17 участници в движението. Само по себе си доведе да предприемем някакви нестандартни действия, 2020 година да ни бъде положителна в броя на настъпилите тежки пътно-транспортни произшествия. Пътните карти ще бъдат раздавани и по републиканската пътна мрежа, за да може водачите, които преминават през нашата област, да бъдат внимателни, особено по автомагистрала Хемус, а целта на инициативата е да се заостри вниманието на водачите и да шофират разумно. Много хора карат и без книжки и изобщо не знаят правилата за движение по пътчета. И няма колегалност никаква. Много са полезни, за мен са много полезни. Защо смятате така? Ами всеки е длъжен да спазва закона. Шофьорите смятат, че тези карти ще бъдат полезни, защото така хората ще знаят къде да преминават с повишено внимание. Думът за стари хора в Шумен организира ден на отворените врати утре от 10 до 12 часа. Поводът е 145 години от рождението на доктор Стефан Смядовски, създател и патрон на социалната институция. В 10 часа посетителите и гостите ще имат възможност да разгледат новата база и да се запознаят с условията и услугите, които се предлагат на възрастните хора. Ще бъде представен и филм за историята на дома. За доброто настроение ще се погрижат танцьори и певци от ансамбъла за народни песни и танци Мадара.